Здравейте! Днеска в EnderGo ще направим една томбола. Ето това е томболата. 10 лега, 3 фулсета, хаустета, абсорбешенки, джамбос и така нататък глупости. И да се запишете, пишете запис вашето име, тегля ga на 100 абоната. Харесват клипа, абонирайте се за мен и за него. Да. Най-вече за него. Да, абонирайте се за мен и за Уди. Да. И по-нататък ще има 2 честа с фулки. Ще ga тегля на 200 абоната. Да, това беше. И да, сега ще ходим на PvP малко. С първо 2 сет ще скочим. Аре. Аз скоча с кит пепе. Що? Защото не се умира от някой хакер. Аре бе, карай, взимай си там. Първо 2 сета и да скачам. Аре бе. Аре, аз чувам крипър. Чувам го и аз. Той е отвънка, няма да стане. Пара пепе. Така, вземаме си малко работи. Стренчето ще взема. Какъв меч да си взема? Чак ме взе. Това направих. Ох, нещо ми важно прави. Напоследък доста хакери има в този сервер, внимавай. Колко ти има да? Не снимам лишни вами. РПП. Има някакъв линк. Вече има един хак. Дойде ли една така, взми си работи и да скача ли? Взех си ето му. Аз пия. Но... Пиеш ли, бе? Да. Чакай, аз пия. Давай да скачаме дупката, брат. Идвам. Ти го... Тото май фулка, брат. Аз съм много. Бягай, кръв. Хайде го никой, идвам. О, аз ще умря, какво то с направо изсвети си. Бати киларата смотана е, брат. Да, хора, играх малко PvP и това ще отиде. Брат, от един капанат. Да.